курсова задача за годишен проект по информатика с преподавател инженер Красимир Божинов. Първият учебен час в ПМГ започва в точно определено време, час и минути. Учениците трябва да са в час 5 минути преди това. Виктор от 11-ти клас е любопитен и иска да знае дали ще закъсне за училище, ако майка му го събуди в зададен час и минути. Той знае за колко минути прави сутрешния си туалет, колко минути закусва, колко минути приготвя чантата си и че отива до училище за 4 пъти повече време от сумарното време за сутрешен туалет и приготвяне на чантата. Помогнете му да бъде точен. Напишете програма екзакт, която да определи дали Виктор ще закъсне за училище. Програмата трябва да въвежда данните от три реда. На първия ред ще бъдат зададени две числа, часът и минутите, на започване на учебните занятия. На втория ред също ще бъдат зададени две числа, часът и минутите, когато майката на Виктор го събужда. На третия ред числата са три, необходими брой минути за сутрешния туалет на Виктор, необходимия брой за закуска и необходимия брой минути за подготовка на чантата. Всички минути във входните данни са цели числа от 0 до 59. Програмата трябва да изведе yes, ако при така зададените времена Виктор ще закъснее за училище и no, ако няма да закъснее. От времето на започване на учебните занятия час и минути изваждаме 5 минути, за да получим в колко часа най-късно Виктор трябва да бъде в училище. Правим това внимателно, защото M може да е по-малко от 5. След това пресмятаме колко време общо е необходимо на Виктор за сутрешен туалет, закуска, приготвяне на чанта и път до училище. Към това време добавяме и минути на ставане. След това преобразуваме полученото време на пристигане в училище в нормален вид и минути. Това време сравняваме с времето, в което най-късно Виктор трябва да е на училище. За да не закъснее, изваждаме съответно yes или no. Първо сравняваме датата, часа и само когато те са равни, сравняваме и минути.